Ba-da-ba-ba-bum. I'm loving it. Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов и в днешното видео на FlashGate искам да ви говоря малко по-отблизо за това каква би била една правилна инвестиция за онлайн маркетинг. И това видео е по-скоро ориентирано към бизнеси, вече утвърдили се на пазара, бизнеси, които имат физически магазини, от много време продават, имат един стабилен бизнес и се чудят дали да навлязат в онлайн продажбите, онлайн маркетинга или да продължат с това, което вече знаят, че работи и доколко точно работи. Конкретно искам да визирам един проблем и проблема е, че представете се, че имате един магазин, за каквато и да е стока, но той е голям магазин и имате, да речем, 30 работника. Реално говоря за конкретен случай, но не искам да давам имена на фирми и тем подобни неща, тъй като не е коректно. Но представете се, че имате 30 работника, огромно помещение, което трябва да поддържате, ток, консумативи за това помещение, и искате да започнете да продавате онлайн чрез един уебсайт и също така се позиционирате добре в социалните мрежи, за да бъдете по-конкурентно способни и да стигате до по-голям спектър от потенциални клиенти. Окей, това, което много често собственици на такъв бизнес или хората в този бизнес, които взимат решения, може да не е собственика, може да е директора, може да е маркетинг директора, решенията, които взимат, са нещо от рода на: ами, мислим си да инвестираме 500 лева на месец в онлайн маркетинг. Или мислим да инвестираме 1000 лева на месец в онлайн маркетинг, което според тях е доста, защото с тези пари един бизнес може да достигне до доста хора. Но правят го, достигат до някъде и се оказва, че, да речем, стигат до 10% от продажбите, които вече имат офлайн. Или иначе казано, за да закръглим нещата, измислям си някаква цифра. Да речем, че имат продажби 100 000 лева на месец от техния офлайн магазин, физически магазин, и от онлайн маркетинга и развитието си те продават едва 10 000, имат едва 10 000 оборот на месец, което от тяхна гледна точка е изключително малко. Защото вече работи офлайн. Защо да инвестират в онлайн развитие? И защо толкова пари? 1000 лева на месец, всеки месец 1000 лева за реклама или за маркетинг съдържание, или за маркетинг като цяло, защо да инвестират такава цифра, при положение, че те продават 10 пъти повече офлайн? Окей, искам да ви помогна малко, особено ако си човек, който е в тази позиция, в позицията да взима подобни решения и да прави подобни изчисления. Много ми направи впечатление този бизнес, този потенциален клиент, с който така и не започнахме да работим, тъй като на тях им се струваше висока инвестиция, дори 1000 лева на месец. Това, което ме ми се струва интересно, е, че те с примерно 1000 лева на месец, се давам примерни цифри, защото не искам по никакъв начин да компрометирам някой или да издам информация, която няма нужда да се знае публично, да речем 1000 лева на месец. На тях ми се струваше много, затова решиха да не работят с нас. 1000 лева на месец за онлайн реклама и маркетинг като цяло е доста малко. Но това, което те не изчисляват, е, че ако те имат едва 10% според тях продажби онлайн и 90% офлайн, тяхната инвестиция е много различна. Офлайн, за да имат един физически магазин, да речем, че найма е от порядъка на 3-4 хиляди лева на месец. 30 работника, сложно е да се изчисли, но да го закръглим на 30 хиляди лева на месец, имайки предвид заплати, осигуровки, разходи, униформи и всякакви подобни неща. Кощеш и кафетата сметни. Станаха 34 хиляди лева. Слагаш тока, слагаш транспортни разходи и още допълнително стават около 40 хиляди лева. Ако те инвестират 1000 лева на месец, имат 10% от продажбите, ако инвестират 40 хиляди, те колко процента от продажбите, до колко процента ще стигнат? Приблизително, говорим за 400% ръст. Което означава, че ако те инвестират също тези пари, които инвестират вече в офлайн продажбите, ги инвестират в онлайн, те ще продават 4 пъти повече. Но проблема е там, че офлайн разходите са вече, как да кажа, възприети.
Да, това е което ние изразходваме всеки месец, само и само да имаме един огромен физически магазин и да имаме достатъчно персонал, за да може да се върши цялата работа. И това, което не смятат, е, че ако вкарат тези пари онлайн, от собствените си статистики не става въпрос за това какво ти казва, да речем, Юлиан, който иска да ти продаде маркетинг услуги. Не става въпрос за това. Говоря за собствените им статистики. Ако те направят тази проста сметка, ще се дадат сметка, че окей, нека не инвестират 40 000 на месец в онлайн маркетинг, нека инвестират 5 000. Но ако инвестират 5 000, те ще инвестират 40 000 и 5 000 и ще получат 50% и 50%. Очевидно, разликата е огромна. Просто защото онлайн е много по-лесно да достигнеш до много по-голям спектър от потенциални клиенти. Това е неоспоримо. Това е неоспоримо. Офлайн има много повече разходи. Това е причината огромните компании да имат все по-малко физически офиси и все повече телефонни оператори, онлайн услуги. Примерно, много неща можеш да правиш чрез уебсайт на дадена компания, а не отивайки физически в офиса им. Защо? Защото за да те обслужат физически в офиса им, те трябва да инвестират огромна сума пари всеки месец за всеки един от техните офиси, във всеки един от градовете, където са, за да имат работници. Дори в... живял съм доста време в Испания и интересното е, че най-големите и най-развитите застрахователни компании всъщност нямат физически офиси, които да обслужват клиенти. По този начин те успяват да свалят толкова много цените си, просто защото имат толкова малко разходи, много по-малко от останалите компании, свеждат до минимум разходите си, могат да свалят цените си, съответно да оберат най-голям процент от потенциалните клиенти. Само елиминирайки възможно най-много от физическите магазини или физическите офиси или физическите начини да обслужват клиентите си. И това е толкова просто, но в същото време трудно. Кога е трудно? Трудно е, когато бизнесът е много утвърден и е голям, защото е трудно подвижен. Трудно се поддава на трудно гъвкав е. Представи си една малка рибка, която плува в морето, тя може във всеки един момент да завие, тя пъргава, представи си един огромен кит. Вие представите ли се, да речем в Мерцедес, да решат да направят една промяна в маркетинг стратегията си? Това е немислимо. Значи, това трябва да мине през толкова хора, да събере толкова одобрения, да има толкова гласувания, толкова събрания за едно решение, което да, важно е, но тъй като компанията е толкова голяма, се взима много, много трудно. И се правят толкова много изчисления, че не можете да се представите, докато в един стартираш бизнес, един малък бизнес, този бизнес е толкова гъвкав, че във всеки един момент той може да се адаптира към промяната на алгоритмите в социалните мрежи, ако искаш. В промяната на цената, в един момент да речем, че ти излиза най-ефтино Facebook реклама, в друг момент ти излиза най-ефтино YouTube реклама, те веднага могат да се адаптират и пренасочат към вида маркетинг, който им е най-изгоден. Докато големия бизнес пак може, дори е много по-лесно. Но процесите са много по-сложни. Така че, когато мислиш за онлайн развитието си, когато мислиш за онлайн маркетинга на компанията или дори малката фирмичка, която ти притежаваш и искаш да се развие, искаш да просто да докараш повече клиенти, за да имаш повече приходи, мисли по този начин. Сравни разходите за офлайн инсталации, заплати и тем подобни с това, което инвестираш в онлайн реклама. Също така изчисли процентите клиенти, които са дошли офлайн и тези, които са дошли онлайн. Направи една съпоставка и експериментирай. Аз не казвам, ако имаш, да речем, едно квартално супермаркетче, да инвестираш 5000 лева в реклама, в онлайн реклама. Определено не. Но това зависи от размера на бизнеса и от целите на бизнеса. Едно квартално магазинче няма такъв потенциал, няма такива финансови възможности, но едно квартално магазинче или един фризьорски салон, който не е верига, просто е квартално, може да инвестира съвсем спокойно 200-300 лева в маркетинг, който обаче да достигне не до който да е, а конкретно до хората, които са в този квартал, в радиус от, да речем, няколко километра. Това е много лесно да се постигне чрез онлайн маркетинг и много по-трудно да се надяваш, че твоите сегашни клиенти ще доведат нови клиенти. Да, разбира се, това е най-горният начин да се получи, но става много бавно. Така че, направи тези съпоставки, направи тези изчисления, за да прецениш
И разбира се, това не го казвам с идеята да не се обадиш на нас. Ако си заинтересован от нашите услуги, обади се на нас, ще помогнем, ще разясним как стоят нещата, ако можем да съдействаме, това би било супер, но говоря генерално. Говоря генерално за онлайн маркетинг. Окей? Обмисли го, съпостави нещата и виж кое ти си за по-изгодно. Най-вече защото много пъти един бизнес има много по-голям потенциал, отколкото самия бизнес знае, че има или си мисли, че има. Разликата е единствено в стратегията, по която този бизнес достига до хората. Понякога дори лека модификация на услугите може да подобри изключително много маркетинга. Да не говорим онлайн. Така че помислете се за това. Ако имате каквито и да е въпроси, отскоро всъщност предлагаме напълно безплатната услуга. Ей, това прозвуча много комерциално, не иска да прозвуча така. Но, е вярно. Предлагаме услугата да се чуем по телефона. Просто така. Напълно безплатно. Вижте в описанието на това видео или точно под видеото, ако гледате в уебсайта ни, имате информация как да ни напишете едно съобщение и да се свържете с нас, за да проведем един абсолютно неангажиращ разговор, в който аз лично бих ви помогнал да изясним малко как вашия бизнес би могъл да се развие по-добре онлайн, без никакво обвързване. Истинската ни цел е да помогнем да създадем яснота по темата. Ако вие сте заинтересовани да ви предложим тези заслуги или да се възползвате от тях, супер! Ако не, пак ще ви дадем истински съвети, качествени съвети, без да очакваме нищо в замяна. Окей? Не искаме нищо в замяна в този разговор. Искаме да ви помогнем, защото по този начин ние растем. По този начин... Не, аз ще ви кажа истината. По този начин аз разбирам какви са проблемите на нашите потенциални клиенти. Ако ти ми се обадиш и кажеш, окей, чуде се така ли да направя или така, може аз да не съм си замислял за тази дилема, която е в главата на нашия потенциален клиент, аз бих ти дал най-правилния съвет, но следващия път, когато се свържа с някой клиент, който е решил да се възползва от нашите услуги, аз вече ще имам готов отговор и ще знам какво го притеснява. Това е моята стратегия. Чисто и просто. Искам да стана по-добър в това, което правя, помагайки ти на теб. Така че, свържи се с нас, ако имаш каквито и да въпроси, с удоволствие бихме ти помогнали. Не мога да обещая, че това ще го правим винаги, в момента го правим. Ако виждаш информация под видеото, в момента го правим. Ако не виждаш, значи вече малко късничко, но с удоволствие го правим, когато го правим. Това беше всичко от мен за днес, надявам се да съм ви бил полезен, да съм дал някаква яснота по темата и ако е така, сподели това видео с реално хора, които биха имали нужда да чуят тези думи, които биха имали нужда да се замислят върху тези теми. Абонирай се за канала, ако не искаш да изпускаш нашите следващи видеа и задължително кликни към банката, за да получиш нотификация, когато публикуваме едно ново видео. Окей? Аз съм Илиан Маринов, това беше едно видео на FlashGate. Ще се видим съвсем скоро в следващото и до нови срещи. Чао!